Ако искате да си закупите игрички, техника или джаджи, направете го от OzoneBG с промокод CLASHER за 10% отстъпка. Така помагате на канала ни. Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с нов епизод на Clash Royale и виждате, заредил съм малко честове за отваряне, както и клан честа, който ще отворим в този епизод. Но целта му е съвсем друга. Няма да е чест опенинг, а ще правиме дек заедно с вас. Тоест, вие ще ми помогнете в този епизод да изградиме новия дек, с който да разцъкваме и да ходим да се борим в челенджите. Знаете, когато строите дек, вие трябва първо да видите с какви карти разполагате и второ какъв левел са те. Затова за този нов дек аз избрах да е основата Executioner, който ми е на 5 левел, Гиганта, който е на 9 левел и разбира се Грейвярда, който е 2 левел. От тук нататъка всички карти подлежат на подмяна. Тези са основните карти. За сега съм изпробвал няколко неща, от няколко дена го мъча този дек съответно. Изпробвах фриз с Graveyard, отзад с Executioner. Интересно се получи. Нека да направим една атака да видите за какво става въпрос. Хем да понапълним малко Crown Chest, за да може да го отворим и него. Така, идеята на този дек е да се тръгне сега. Вижте, и принца съм сложил незнайно защо. Но явно съм пробвал нещо вчера, не знам, аз постоянно експериментирам с нови неща. Ето идеята, тук имаме спарки, добре. Спаркито съответно пускаме екзекюшнера малко по-назад и разбира се един принцес, за да турмози спаркито и ако може да му оточи малко демидж, ще е перфектно. Така, тук имаме барберени, които са идеални за нашия екзекюшнер и в комбинацията му с... Разбира се, принцеса тук обаче станаха малко по-сложни нещата и екзекюшнер ще умре. Заедно с това лошо се получава, бързо трябва да се реагира. Как така видяхте ли имаше два изстрела с паркито? Или на мен така ми се стори? Това бък ли беше? Трябва да прегледам реплея, но ми се стори наистина, че имаше два изстрела на спаркито, което е недопустимо и разбира се, ако е така, ще върна реплея и ще го репортнем. За сега обаче ще пробваме нещо друго. Атака от другата страна с Грейвярда и зареждан фриза. Изчакваме той да пусне някаква контра. Ето я и фриза върху всички минианчета, за да може да източиме малко демидж на кулата. Това ми е любимото. Виждате колко бързо се прави демиджа. Тук съответно ще сложим екзекюшнера от тази страна, а срещу гиганта, не знам, ще чакам мага. Така, тук тази кула си отиде, няма изобщо да бързам. Тази кула си отиде и затова ще сложим мага от дясно, за да може той да си продължи след като убият гиганта на дясната страна. Така, отпред екзекюшнера е сам, срещу елит барберианите. С тях ще се бориме ето по този начин. Така, добре, бързо се справихме. Един принцес напред, за да точи малко демидж, защото имаме да наваксваме. Имаме много да наваксаме, една кула ни е долу, сега той ще махне принцесата. Добре, тук ще се справим лесно с тези барбериани. Екзекюшнер е перфектен за такива случаи. Барбериани с миниани и така нататък. Виждате, бързо ще се справи с тях и тук, разбира се, ще напомпиме малко този гигант. Отпред гигант, за да пазим кулата. Не, той тръгна да стреля по екзекюшнера лошо. Тук се получава с тези елит барбериани лошо. Добре, успяхме да се справим. Ето го и фаербола. Но ние ще се опитаме да вземем директно Кинг Тауъра. Няма време да се бориме за другия тауър. Успяхме по този начин. Така, тук е един грейвярд. И чакаме фриза. Бързо фриза. Да фризнем минианите. Да видим колко демидж ще може да направим и дали ще успеем изобщо да вземем Кинг Тауъра. Не, съответно не. И това е първа загуба. Така, видяхте дека, видяхте какви са плюсовете и минусите, затова пишете долу в коментарите, този епизод ще го направим така, ще има продължение, разбира се. Пишете долу в коментарите какво трябва да променя според вас. Да смениме, примерно, принцеса, да смениме мага или фаер спиритите, просто не знам. Давайте вашите идеи долу в коментарите, за да променяме нещата. Сега виждам, че принцеса е излишен, съответно бих го променил с някоя друга силна карта, която имам. Не знам, може би нещо по-дефанзивно или миньора да сложиме за напред, за да помага. Да, дайте един миньор, грейвярд и фриз да пробваме какво ще се случи. Но преди това малко да отворим честчета. Давайте сега фри честовете да видим какво ще има тук. Елит барберен 11 броя идеално. Втория фри чест отваряме. И
отиваме да се биеме с вече майнера вместо принцес. Сега ще се опитаме да направим комбинация Graveyard, Майнер и Фриз. Да видим дали ще се получи. Съответно аз сега имам само Graveyard и Майнер. Фриза не е зареден. Така, затова трябва малко да превъртиме карти. Ще пуснем един маг за отдалече да се защитава от този. Така, ето го Фриза. Нашите карти, които ни трябват, са 5 плюс 3, 8 и 4, 12. Тоест ние трябва да сме абсолютно на макс, за да направим тази комбинация. И започваме нашата атака. Ой, той е с Graveyard, ужас! Ужас, сега ще трябва да се защитавам. Добре. Отгоре, не, тук аз си изгубя моето кола и той дали ще се изгуби, обаче не, принцеса успя да му помогне. Защо? Защо се на мен се случва така? Както и да е, това беше първият ни опит, затова сега ще направим и втори. Сега с този принцес какво ще правим? Ще трябва да си изхъбиме една цяла карта. Айде да е Executioner тогава, да ходи напред да трови. Сега тук може да направим една комбинация. Не, има такова. Защо? Добре, де. Ще пуснем мага за защита и обаче ще продължиме нагоре с атаката ни от Graveyard и Freeze. Това е, няма какво друго да правим. Така, тук има Fireball. Успяхме да се справим с принцесата, с Witch-а. Затова сега имаме вече 9 и втора част от атаката. Дебнеме с Фриза. Това ми е любимото. Така, ето ги малките скелетчета и ето го Фриза. Дан! Лошото е, че сега скелетите ще нападат само барберените и няма да им стигне времето. Ето го и това. Добре, хубава контра ми направи тук. Сега ми остава направо в невидение. Не знам какво да правя. Не знам как да процедирам вече атаката, от коя страна да изнеса. Може би сега ще е времето да направим един миньор с Fire Spirit и Ice Spirit и да видим поне дали може да му свалиме кулата. Той в перфектния момент се изигра картата и ще вземем кулата. Това беше много добре. Сега пускаме един гигант. Тук ще правим смесица между защита и атака. Гигант съответно с Executioner отзад заради принцеса. Отстрани, далече от тях ще сложим един маг, който принцесата ще се занимава с него. Тук имаме... Добре. Ще се... тук... Дали да направим контра? Не, няма да правим контра с Graveyard, това ще е тъпо. Втори Executioner ще пуснем на сцената. Той пуска втори Royal Giant. Тази битка става наистина интересна. Вземи кулата. Продължаваме обаче ние напред. Два Executioner имаме с един маг и скоро вече ще трябва да си направим атаката горе, защото нещата стават все по-сложни за нас. Затова пускам направо Graveyard и започвам да дебна с ето пак барберените и няма да се получи нищо заради тях. За съжаление втора загуба. Ето виждате, този дек явно нещо ми куца. Вие определете какво е то и коя карта да подмена за тези два случая. Вече демонстрирах две битки, от които две загуби с една промяна. За сега виждам, че мага нещо е куцото звено, защото с Fire Spirit и Ice Spirit мога да се защитавам добре срещу барберени, елит барберени и всякакви такива. Добре, сега ще направим промяната, но нека преди това да отворим този Silver Chest, да видим аджба какво ще ни се падне. Нищо. Добре, продължаваме нататък с Gold Chest-а. Тук имаме Gold, разбира се, 6 миниона, 8 минион хорд, 20 Royal Giant и 4 Мега миниона. Добре, следващия чест, който ще отворим е Клан Честа с надеждата да ни се падне легендарна карта, но преди това трябва да подменим този маг, хора. Мага е слабото звено. Дали да не вземем сложим един хок? Знаете, че аз не обичам да играя с хок, но нека да пробваме какво ще се получи. Така, трети опит за този дек. Виждате колко бързо падам купите, аз затова и съм толкова ниски купи. Не играя с моя дек, тествам нови неща, искам да се науча с Graveyard, Executioner и Giant да правя нещо. Затова връщам назад купи, но сега ще пробваме... Добре, той тръгва с болер от дясно. Сега ще пробваме един дек с смисъл една атака с Executioner, напред гигант и след това Hog Rider с Freeze. За целта ни трябва да си набавиме 8 еликсир. Отдясно няма да се защитаваме. 6, 7. Вече пускаме Хога. Не, той има... Лошо, трябваше да фризна по-рано. Така, ето го и фриза. Сега да видим дали Хога ще успее да вземе демидж. Между другото, отдясно нещата тръгват да стават зле. Затова ще пуснем едно Ice Spirit
за да може да се справиме поне малко. Виждате, направихме демидж между другото. Ако се бяха развили нещата малко по-добре, тази принцеса трябва да я махнем. Това е положението. Сега ще пробваме следното. Миньор с Грейвярд и... Не, има елит барберени. Добре, тук ще трябва отново защита да правим. И то трябва бързо да се защитаваме, защото нещата стават много опасни. Виждате, те елит барберени са много силни. Аз ги имам на 11-то ниво също. Така, тук ми дава шанс обаче да си изпробвам стратегията с Грейвярда и Миньора. Така, принцесата ще... Нямам фриз. Бързо един фриз да сложиме. Да видим дали ще се получи нещо. Така, принцесата обаче ще ги турмози доста. Да, ето го и запа. Така, сега не знам вече какво да правя. Направо не знам, объркан съм какво да правя. Да пробваме ли един хок с един Ice Spirit от тази кула, да видим какво ще се получи. Така, Ice Spirit, да, имаме елит барберен. И Хога обаче ще успее да вземе някакъв демидж все пак. Но как ще се защитим с тези елит барберени? Тук отляво пускаме Fire Spirit-ите. Тук ще трябва един миньор да оправи принцесата. Лошо. Отново пускам Грейвярда нагоре заедно с миньора. И един хок отляво. Ще правиме атака на няколко нива. Да видим дали ще може да се защити от всякъде този. Така, дано да му вземе поне кулата. Не, за малко не стана. Така, тук ще трябва да превъртим. Ето един екзекюшенър. Той ще ми вземе кулата обаче сега. Отляво тръгваме, поне да вземем и ние една кула. Тук няма да стане. Ще пробваме Хок Райдър с Грейвярд. Направо не може нещо така и така не ми се получават нещата. Дайте един фриз. Добре бе, Хога, дали ще вземе тази кула? Давай Хок, yes, успя. Сега ще трябва да вземем само едната кула. Бързо, миньор, бързо. Бързо! Давай! Не, за секунди просто станаха, но няма значение, защото долу нещата, този ми се смее, много мраз да ми се смеят. Така, виждате, вече трета битка, нещата стават зле. Не знам какво да направя. Пишете долу в коментарите какво да променям на този дек, защото полудявам вече. Колкото и битки да правя, да, ясно, не мога да играя с този дек. Тепърва, ако го нацеля, ще трябва да се уча. Но нека сега да отвориме клан честа. Така, 1620 голд. Имаме 9 arrows, 28 миньона, 44 гоблин ганг, добре. 12 миньон хорд, такова да е, мега миньон. 15 хога. 159 Fire Spirit и епик карта Goblin Barrel. Съответно нямаше легендарна карта. Виждате какво ми се падна. Жалко. Е тук на един колега. О май гад, Legendary Chest. Идеално, честито. На мен ми се е падал от всички битки, които съм направил. Показвам ви профила. 2800 победи, 3 Crowns Wins, 2105. Само един път ми се е падал Super Magical Chest. Това беше. Нищо друго не ми се пада. Въртите, знаете, на 500 честа се падат, така че има още много време. Така, правим още една последна битка, да видим някаква друга промена. Така, с Хога нещата горе-долу се получиха, обаче все още имаме някаква така, нещо ни липсва ни в атаката, липсва ни, може би един Fireball да сложим. Хайде един Fireball на мястото на фриза, най-добре всъщност, като се замисля. Давайте сега една атака да видим какво ще стане сега, защото ако имах Fireball, можеше да унищожа онази кула, която му остана на толкова малко здраве. Сега почваме атаката си с, разбира се, Executioner, защото няма какво друго да играем. Ще видим на предни позиции дали не може да го комбинираме с Хога и, не знам, с Миньора. Нещо от сорта ми се върти. Сега ще видим той как ще контратакува Мега Миньон. Добре, тук ще трябва да видим някое въздушно, но нямам аз пък. Сега пък се оголих от към въздуха. Видяхте ли сега какво се получи? Оголване от към въздуха. Така. Нещата обаче се развиват горе-долу добре. О, не, лава. Така, добре, Хога ще бъде отдясно. Виждате обаче кулата как ще му замине. Екзекюшенъра ще бори тази лава. Това го решаваме. Ето така. Пускаме го напред. О, идеално и миньоните ще вземе със себе си. Сега остава само времето. Дясно не се притесняваме. Той е пуснал Tombstone, на който моята кула ще се справи. И разбира се, Екзекюшенъра оправя много лесно лавата. Това е за защита от лава декове. Перфектно. Тук ще трябва да направим ето така.
да се защитиме от балона. Така, успяваме. Напред пускаме тогава отляво, ще ходираме атаката с Executioner и тук Мега Минион. Добре, тогава продължаваме отдясно. Не се отказваме, ето Хогът тръгва към кулата, но е спряно от Тумстона. Така тук обаче нещата стават кофти отляво и ще трябва да се изиграе фаербола, за да вземем те всичките скелети и Мега Миниона. Добре, сега какво правим? Защита ли, атака ли правим? За сега сме на изчакване, за да може да пробваме Graveyard Miner атаката. Добре, сега е перфектният момент, защото той се е оголил за лавата. Аре бе Graveyard, аре бе Graveyard, давай Graveyard и... Не, минионите няма. Добре, че не го пуснах. Минионите щяха да се справят много лесно с тях, затова пускаме Executioner за защита и съответно след това ще преминем в атака. Така, тук този балон трябва да се справим с него и то бързо, защото той ще е проблема с... Давай бе, давай, Executioner, добре. Така, тук обаче успя все пак да направи нещо. Хок и Graveyard комбинация, правили ли сте? И миньор. Хок, Graveyard, миньор комбинация. Мощно комбо. Аз мислих, че имам Fireball. Добре, успях да му източа малко демидж. Сега ще трябва Fireball да го пуснем така прецизирано, за да вземем минионите. Така, с скелетите ще се оправиме и тръгваме на нов поход с Executioner срещу лавата. Добре бе, добре, вземи си тая кула, твоя. Така, сега отново ще направим гигант напред и събираме за миньор и Graveyard и чакаме Fireball. Сега сме на тема Fireball. Ето го Fireball, пускаме го. И победа! Ето, за първи път победа с този дек. Явно това да аз не промених чак толкова много неща, но Fireball беше добра идея. С две, разбира се, победихме, но все пак става. Така, сега тук имам Crown Chest, няма да може да го съберем за този епизод, ще отворим някой друг Crown Chest в следващия, че доста се проточихме. И кулминацията на епизода ще отворим Magical Chest, да видим какво ще ни се падне. Сега, почваме. Стискайте палци, хора, 822 голд, 4 дарт гоблина, 4 мускитара, 41 тесли, 53 гоблин генг. Наближаваме края, тръпнеме, 8 айс голема, 9 фърнанса и последната карта е епик отново, Skeleton Army 4. Защо нямам късмет, хора? Защо нямам легендарни карти? Много ме яд. Оставаме още само две да си отворя, и бандита, който ще не можах да спечеля от Draft Challenge. Но виждате, остават ми две карти, Electro Wizard и Ice Wizard заедно с бандита. Тоест 3 карти вече с новите ще трябва да отваряме. Така, скъпи приятели, това беше всичко от днешния епизод. Показвам дека още веднъж. Давайте вашите идеи. Държа да има Гигант, Graveyard и Executioner. Първите 3 карти трябва да ги има. Нататък всичко подлежи на промяна. Ще пробваме втория епизод с най-добрите ваши предложения. Така, това беше всичко от мен за днес и днешния епизод на Clash Royale. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, знаете къде е лайк бутона. Също така, не забравяйте да се абонирате за канала ни за още такива епизоди. Аз съм Слави и ще се видим в следващото видео.